До 10-15 години в България ще има сериозен недостиг на учители. Това каза министърът на образованието Красимир Вълчев при посещението си в Русе. В тази връзка той апелира към младите да се включат в педагогическата професия. Много от професиите ще бъдат заменени след 20 и повече години от изкуствен интелект, но професията учител ще остане, добави още министър Вълчев. Той присъства и на откриването на обновената детска градина в града. Вълчев оцени като добро нивото на образованието в Русенския регион. Учителят трябва в по-голяма степен да бъде лидер на образователен процес, отколкото лектор, ученика да бъде активна част от образователния процес и учителят да се чувства съответно достатъчно свободен от към време, задължения, които бива контролиран, достатъчно свободен да прилага такива кризи. Министърът каза, че всяко едно дете трябва да бъде подкрепено в учебните часове. По този начин и родителите, и децата ще бъдат въвлечени в образователната система. Образованието да се промени в всеки един час, всеки един урок като методи на преподаване. Това ни е една от задачите, ефективно, последователно да въведем компетентностния подход в системата. Не знам дали тези две думи най-добре описват промяната, която трябва да се случи, но тя най-общо трябва да стимулира всеки един учител да бъде по-креативен, да търси индивидуалния, иновативен подход към всеки един ученик. Не, че ни го правят учениците, правят го с отделни ученици в отделни часове. Това трябва да стане доминираща култура, за да се почувства разликата. По-голяма степен се провокира интереса за учене. Децата не с основното предизвикателство пред образователните системи, не само пред българската, но и пред другите, да бъдат провокирани децата да учат, да бъдат вдъхновени, да учат. И за сегашното поколение може да се каже, че е по-трудно това. Обновената детска градина в Русе беше официално открита от министър Вълчев. А нагласите на педагозите са децата да получат необходимото образование, още от най-ранна възраст.